Кои са най-любимите ми вълци? Кои са? Кои са? Да. Да, голяма любов. От бебета ги отгледахме. Майка им почина, когато те бяха само на 6 дни. За да можем да ги топлим, спяха заедно с нас. Как си? Как си? Целувка, добре ми личи. Летиш чудесно. И танцуваш и летиш, браво. Те дават толкова много любов и емоции. Бум! Айде, ела насам. Айде, Бум! Виж, тук имаш папане. Даже понякога не взимат неща от джоба, без да разбера, да. Не джоба, нещо ми взе. Не кърпичката. Усмия. Ела! Животните са прекрасни създания, които за разлика от хората нямат его и са едни много добри учители за нас да бъдем по-добри, да уважаваме и да се грижим за природата.